Червената шапчица. Имало едно време едно мило и усмихнато момиченце, което всички наричали Червената шапчица, защото винаги носело красива червена качулка, ушита от баба й. Един ден майка й приготвила кошничка с вкусна питка и бурканче сладко и й казала: „Занеси ги на баба ти, тя е болна и ще се зарадва, но не се отклонявай от пътя и не говори с непознати.“ Червената шапчица тръгнала през гората. Птичките пеели, слънцето греело, а тя се спирала да бере цветя. Но кой я дебнел зад едно дърво? Гладният вълк. „Къде отиваш, малко момиченце?“ попитал той с престорена усмивка. „При баба ми, тя живее в къщичката под 3 големи дъба“, отговорила червената шапчица. Вълкът веднага измислял коварен план. Побързал по по-кратък път и стигнал пръв до бабината къща. Почукал, а бабата, нищо не подозираща, отворила вратата. И тогава вълкът я глътнал цялата. После се облякал с нейната нощница, сложил шапка и се мушнал в леглото. След малко пристигнала и червената шапчица. Почукала леко: „Бабо, донесох ти сладко и питка.“ „Ела, дете мое“, отвърнал вълкът с дрезгав глас. Червената шапчица влязла, но веднага нещо й се сторило странно. „Бабо, защо имаш толкова големи уши?“ „За да те чувам по-добре.“ „А защо са ти такива големи очи?“ „За да те виждам по-добре.“ „А тези големи зъби?“ „За да те изям по-лесно.“ И точно когато вълкът скочил към нея, в стаята влязал един ловец. С един замах той извадил вълка от леглото и спасил момиченцето. Разпорил корема му и извадил и бабата, жива и здрава. Всички се прегърнали щастливо. Бабата си хапнала сладкото, червената шапчица обещала винаги да слуша майка си, а вълкът повече никой не го видял в тази гора.